Коринтини 14 глава казва, че когато се моля, нека да го прочета само този стих и с него ще започнем. 1 Коринтини 14. Когато не знаем как да започнем, е добре да започнем на език, защото поне духът не знае как да започне. Защото ако се моля на език, духът ми се моли, а умът ми не дава плод. Когато умът ми не знае какво да прави, духът ми знае, затова почваме на език. Тогава какво ще се моля с духа си, но ще се моля и с ума си. Ще пея с духа си, но ще пея и с ума си. Даже за пея не говори, дали ще може да се разпеем, ама с опитва, не знам. Хайде да започнем сега всичките заедно. Отче, ние почваме да хвалим и да се молим за езици в името на Исус. Арба баши, каба баба, да те лиме, каба баба, да те лиме, каба баба, да те лиме. И когато влезе в една ладия, учениците му влязоха след него и ето голяма буря се надигна в езерото, така че вълните покриваха ладията, той спеше. Може да имаме голяма буря в живота си, в семейството си, може да има голяма буря. Може да има голяма буря изобщо и в ситуацията в страната. Но ето вижте, голяма буря се надигна в езерото, така че вълните покриваха ладията, т.е. лодката, а той спеше. Изглежда, че Бог спи и не се интересува. И те го събудиха и казаха: Господи, спаси ни, загиваме. Не те ли е грижа, Господи, каза другото Евангелие. Не те ли е грижа, че загиваме. И почват обвинения срещу Бога. Обаче вижте, това е молитва. Те се едно се молят: Господи, не те ли е грижа. Ние понякога се молиме така: Господи, не те ли е грижа, че съм зле? Не те ли е грижа, че имам буря в живота си? И това, виждате каква молитва. А Господ каза: защо сте страхливи, маловерци? Къде ви е вярата? Той каза: каква е тая молитва, дето отправяте? Молитва на обвинение към Господа. Защо сте страхливи? Толкова ви е страх от бурята, че чак обвинявате Господа. Къде ви е вярата? И те се чудят къде им е вярата, а тя вярата при тях. Защото Господ е тяхната вяра. И какво се получава тогава? След като Господ е в лодката, всичко е наред, нали така? Господ в нашата лодка ли е? Да. Нека кажем: Господи, благодарим ти, че си в моята лодка. Господи, благодаря ти, че си в моя дом.
Аз не съм сам. Господи, благодаря ти, че живееш моето тяло. Аз не съм сам. Емануил, Бог е с нас. Благодаря ти, че живееш нас. Чрез духът си. Благодаря ти, Господи, че ти си в нашата лодка. И когато има буря, и когато има вълни, и когато има насрещен вятър, ти си с нас. Отдавам ти слава, отдавам ти хвала в името на Исус. О, велик е този, който е в нас. От оня, който е света. Вятъра на Святия Дух е по-силен от вятъра на Антихриста. И ние сме ги победили, защото ти си по-велик. Благодаря ти, Господи, за победата в името на Исус. И тогава Исус стана. Исус стана. Вижте, Той спеше. Така че какво можем да правим? Когато има бури, можем да спим. Слава на Бога! Алелуя! Обърни се към съседа и кажи, когато има буря, можеш да спиш. Когато има буря, можеш да спиш. Да си почиваш. Почивай си в бурята. Не се безпокой, почивай си в бурята. Даже може да кажем така, Боже, научи ме да има мир и спокойствие, дори когато има бури, защото ти си в моята лодка. Амин. Амин. Това е съвършеният мир и почивка. Това е събота, това е събота, където Исус демонстрира тук. Исус по време на бурята живее в съботата почивка. Слава на Бога. Обаче Исус каза, смъмри ветровете и смъмри вълните, или морето, и настана голяма тишина. Алелуя. Господ показа какво трябва да правим. Той е нашия пример. Нека кажем, Боже, научи ме как да смъмрям ветровете, бурите, вълните в моя живот. Научи ме как да побеждавам противния вятър. Научи ме как да побеждавам бурите на живота, както ти побеждаваш. Господи Исусе, не искам да съм страхлив. Освободи ме от страха. Освободи ме от маловерието. Освободи ме от съмненията. Освободи ме от колебанията. И ме изпълни със съвършена божествена вяра. Сега в името на Исус, преди да смъмрим ветровете, които са отвън, ще смъмрим ветровете, които са отвътре. Ти дух на страх, излез от моето сърце. Аз не съм приел. Дух на страх. А дух на сила. Дух на любов. И здрав разум. Себе владение. Така че дух на страх. Вън от живота ми. Боже, аз ти благодаря. За Святия Дух. Който е дух на вяра. Дух на сила. Любов. Здрав разум. И себе владение. Изпълвай ме сега с духа си. Отново днес. Помажи ме днес. С прясно миро. Господи, помажи главата ми. Помазал си главата ми. С миро. И чашата ми прилива. Помазал си главата ми. С миро. Чашата ми прилива. Дори да минавам през долината на мрачната сянка, аз няма да се плаша. Защото ти си с мен.
Ти си по-силен от мрака. Ти си по-силен от мрака. Ти си по-силен от тъмнината. Ти си по-силен от тъмнината. Така че в името на Исус. Така че в името на Исус. Сега дори да съм в средата на долината. Сега дори да съм в средата на долината. Аз излизам от долината на мрачната сянка. Аз излизам от долината на мрачната сянка. Защото ти си с мене. Защото ти си с мене. Нека бъде светлина на пътя ми. Нека бъде светлина на пътя ми. В името на Исус. В името на Исус. Дух на страх. Дух на страх. Вън от сърцето ми. Вън от сърцето ми. Маловерие. Маловерие. Вън от сърцето ми. Вън от сърцето ми. Съмнение. Съмнение. Вън от сърцето ми. Вън от сърцето ми. Колебание. Колебание. Вън от сърцето ми. Вън от сърцето ми. Моето сърце. Моето сърце. Е сърце на вяра. Е сърце на вяра. Аз ти благодаря за вярата. Аз ти благодаря за вярата. Нека Божието Слово. Нека Божието Слово. Здраво да се вкорени в моето сърце. Здраво да се вкорени в моето сърце. Господи Исусе, Господи Исусе, сей Словото си, сей Словото си, в моето сърце, в моето сърце, богато, богато, изпълвай ме с вярата, изпълвай ме с вярата, днес, днес и всеки ден, и всеки ден, за твоя слава, за твоя слава, амин, нека бляска на Исуса. Слава на Исуса. Тогава той стана и смъмри ветровете. Значи ние смъмрихме ветровете отвътре. Ама ние ги смъмриме хубаво ветровете отвътре за нас. Ами нека да ги смъмрим ветровете и в нашите семейства. Нали? Защото имаме хора, на които в сърцата им също има страхове, притеснения, има неверие. Така че нека да атакуваме това нещо в името на Исус. Всяка буря, всяка буря в моето семейство, в моето семейство, аз се смъмрям, аз се смъмрям в името на Исус, в името на Исус. Всеки вятър, всеки вятър, който не е от Бога, който не е от Бога, го смъмрям, го смъмрям в името на Исус, в името на Исус. Вън от семейството ми, вън от семейството ми, вън от семейството ми, вън от семейството ми. Всички вълни, всички вълни, които ни заливат, които ни заливат, искат да ни удавят. Искат да ни ги смъмреме в името на Исус. И заповядваме да бъде тишина. Да бъде тишина. Да бъде тишина в дома ми. Да бъде тишина в дома ми. Всяко разцепление в дома ми да се отмахне. Всеки гняв. Всеки гняв. Огорчение, огорчение, непростителност, непростителност, омраза, омраза, да се отмахне от моя дом, да отхвърляне, отхвърляне, да излезе от дома ми, наранявания, болки, да бъдат изцелени в името на Исус. Господи Исусе, ти си добрия самарянин. Ти си добрия самарянин. Ние сме в позицията на разбойника. Ние сме в Молим те. Молим те. Ела. Ела. Разливай вино и масло. Разливай вино и масло. И изцелявай сърцата ни. Изцелявай сърцата ни. На нас и на нашите домове. На нас и на нашите домове. На децата ни, на съпрузите, на роднините, изцелявай сърцата ни, Господи, от всички тия наранявания. Нека кръвта на Исус да очиства всяка рана, като спирт. Нека маслото на Святия Дух да помазва като мехлем и да изцелява нашите рани. Дълбоки рани, доясали рани, нека да бъдат изцелени. Всяка една гноясала рана в дома. Ти си съвършения лекар. Изцелия. Непоправимите рани. Ти изцели, Господи. Моля те. В нашите сърца. Това също важи и за младите. Ако имат рани в сърцата си, ще ги пренесат в семействата си.
Затова нека се молим и за младите хора. Господи, ние те молим за младите. Да ги изцелиш още преди да са се оженили даже. За да не се нараняват. За да не се развалят семейства. Ние искаме здрави семейства. Здрави, изцелени семейства. С здраво на Божно потомство. В името на Исус. Ние заповядваме на бурите още от сега. Всеки ураган, който се задава срещу домовете ни, ние още отдалече го смъмряме и го заповядваме и показваме: ти ураган, си объркал адреса. Моя дом не е твоя адрес. Всяко торнадо, което се насочва към нас, ние му заповядваме да бъде разрушено. Тишина да бъде. Мир да бъде. В името на Исус. Ние говорим в нашите семейства. В името на Исус. Да бъде мир. Да бъде тишина. Слава на Тебе, Господи. Халелуя. Благодарим Ти за Твоето действие. Благодарим Ти за нашите домове. Сега в името на Исус ние започваме да благославяме всеки член на нашето семейство. Дори и тези, които не са толкова приближени, които са срещу вас, може да имате свекърви, които са против, или снахи, с които воювате, или не знам какво, или съпруг, който ходи наляво на тясно. Нека се молим точно за тия съпрузи сега. Може да е съпругата, може да е съпруга. Всяка небогоугодна душевна връзка в семейството ми да бъде разрушена. Ако има контрол, манипулация и чародейство с друга жена върху съпруга ти, ние в името на Исус казваме: нека всяка такава чародейна, манипулативна връзка да бъде разрушена. Също всяка връзка на манипулация и контрол, било то връзка свекърва и син, която разрушава семейство, нека небогоугодната душевна връзка да бъде разрушена. Само небогоугодните душевни връзки разрушаваме. Небогоугодните. В името на Исус. Всяка връзка на контрол и манипулация, която иска да разруши семейството, да бъде разрушена в името на Исуса Христа. Същото нещо важи и за църквата. Господи, всяка една връзка, която разрушава църквите ни, да бъде разрушена тая връзка. Всяка една верига, която пречи на църквите ни, да бъде разрушена. Ние смъбреме този дух на Езавел, манипулация и контрол, който идва да разрушава, който идва да контролира в името на Исус. Да бъде светлина в нашите църкви. Да бъде светлина и в семействата. Господи, изяви ни корена на всяко зло. Хвърли светлина върху корена на всяко зло в нашите домове и в нашите църкви. Господи, хвърли светлина върху всяко зло в моето сърце. Изяви ми корените на злото. И те моля, помогни ми да бъдат изкоренени в името на Исус. Господи, аз те моля, всяка планина в сърцето ми, която не е от Бога, да ми помогнеш да бъде преместена. И така в името на Исус ние заставаме и се молим срещу всяка планина, която се намира в нашето сърце. Що си ти, планино велика? Пред Зоровел си равно поле. В името на Исус заповядваме на планината. Планина на нечестие, планина на грях, планина на порок. Вън от сърцето ми! Вън от сърцето ми! В мощното име на Исус Христос. Всяка планина, която не е от Бога, да излезе от моето сърце. Всяка планина в моето семейство, която Сатана е положила.
Хвърли се в морето. В името на Исус. Аз ти заповядам. Вие знаете какви са ви планините, така че им заповядайте конкретно на вашите плани. В името на Исуса Христа. Така ще воюваме. Няма смисъл да воюваме с хора. Воюваме срещу духове, а не срещу хора. В името на Исус. Вчера говорихме за кръвта. В името на Исус ние прилагаме святата кръв. Върху нашите духове. Върху праговете на духовете си. И днес. Всяко зло, което е било изговорено, върху домът ни, върху нас и върху църквите ни, и църквите и служенията, ние се отричаме от Него и казваме: Боже, ти си обещал. Никакво оръжие скорено против нас. Никакво оръжие скорено против нас. Няма да успее. Няма да успее. И ние сега побеждаваме. Всеки един език. Всяка една дума. Всяка една дума. Която се е изправила на съд срещу нас. Защото Господи, правдата ни идва от Тебе. И ние сме Твои слуги. И победата е наше наследство. Благодарим Ти, Господи, за победата на кръста. В името на Исуса Христа. Амин. Сега Исус казва: имайте вяра в Бога. Нека кажем: имам вяра в Бога. Имам вяра в Бога. Но Боже, дай ми Божията вяра. Не човешка вяра. Искам Божията вяра в моето сърце. Изпълни ме с духът на вяра, който идва от небесата, който идва от Тебе. Искам вярата, която идва от Бога, да изпълва моето сърце. Не вярата на света, а вярата на Бога. Изпълвай сърцето ми с Твоята вяра. Който рече на тази планина: вдигни се и се хвърли в морето. И не се усъмни в сърцето си, но повярва, че онова, което казва, се сбъдва, ще стане. Сега нека кажем: Боже, освободи ме от всяко съмнение в сърцето. И изпълни ме само с вярата. Така че да мога да местя планини. И всяка планина, която е застанала на пътя ни, да се отмахне, да се отмести в името на Исус. Планината може да бъде липса на работа, планината може да бъде липса на средства, планината може да бъде дългове, планината може да бъде болест, смъртоносна. Планината може да бъде разцепление, раздор и развод в семейството. Много планини може да бъдат, обаче сега затвори очи, виж тая планина и нека да кажем: ти планино, аз ти заповядвам в мощното име на Исус Христос. Вдигни се и се хвърли в морето и аз не се съмнявам в сърцето си, но вярвам, че това, което казвам, се сбъдва сега в името на Исуса Христа от Назарет. Благодарим ти, Господи. Отдаваме ти славата и хвалата. Халелуя! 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 И като говорихме за корените, всеки корен, който е насаден от врага в нашия дом, в нашите семейства, в нашите сърца, нека кажем: всеки корен, който врагът е насадил в нашите семейства, взаимоотношения, всеки лош корен, Боже, нека да бъде изкоренен в името на Исус. Всяко зло семе, посято в дома ни, нека да изсъхне и да не даде плод до века.
Само Божието семе. Само Божието семе. В нашия дом. В нашия дом. Само Божието семе. Само Божието в нашите семе. Сърца. В името на Исуса Христа. Слава на Бога. Алелуя. Искам да ви кажа, приятели, в продължение на хилядолетия са се говорили всякакви клетви, чародейства, магии, са се правили какви ли не неща. Така че няма нищо лошо човек да се моли и да атакува не само един път. Атакуваме до победа. Нали така? Така че крепостите, които са изградени с векове, нека да бъдат съборени в мощното име на Исус. Ние искаме слънцето на правдата с изцеление в лъчите си в нашите домове. Нека кажем слънцето на правдата с изцеление в лъчите си в сърцата ни и в домовете ни в името на Исуса Христа. Отдаваме ти слава и хвала. Всяко растение, което врагът е насъдил, да изсъхне от корен, както смокинята изсъхна. В името на Исуса отдаваме ти слава, святи Божие. Алелуя. Нека да минем сега на Матей. На Матей 18 глава, но този път ще отидем на Матей 16 глава. Матей 16 глава. Исус казва на Петър: блажен си, Симоне, син Ионов, защото плът и кръв не ти откриха това, но Отец ми, който е на небесата, нека първо да се помолим за това. Боже, аз искам божествени откровения. Не само плът и кръв, не плът и кръв, а Отец ми да ми открива. Отец, който е на небесата, да ми открива. Моля те за божествено откровение в името на Исус. Божествено откровение върху Исуса. Божествено откровение за това, кой е Исус. Господи, дай ми откровение за Исус. Да го познавам. Отвори очите на сърцето ми да го виждам. Отвори ушите на сърцето ми да чувам гласа му. Моля те, Господи, за Исуса. Откривай ми го. В името на Исус. И след това казва: пак аз ви казвам, ти казвам, ти си Петър, т.е. камък. И на тази канара Христос ще съградя моята църква. Охо, нека така се молим. Господи, направи ме да бъда камък в Божия дом. Направи домът ми да бъде камък в Твоя дом. Господи, направи домът ми да бъде камък, който да е положен върху канарата Христос. Моля те, в църквата Христос да е канарата. Канарата на църквата да е Христос. На тази канара съгради църквата в България. И портите на ада да не наделеят. Нека се молим сега. Нека портите на ада да не наделеят над моя дом. Нека портите на ада да не наделеят над портата на сърцето ми. И нека портите на ада да не наделеят над църквата в България. В името на Исус. И обеща на Аврам, че ще завладее портите на врага. И в името на Исус, ние в единство заявяваме в духа, че ще завладеем портите на врага, Сатана, България, в името на Исуса. Алелуя, нека кажем амин да бъде на това нещо. Ще ти дам ключовете на небесното царство и каквото вържиш на земята ще бъде вързано на небесата, а каквото развържиш на земята ще бъде развързано на небесата. Забележете, в 18 глава казва: ще връзваш и развързваш, а тук казва: ще заключваш и отключваш. То е едно и също.
едно време явно са заключвали с вериги. Значи, ключ. Ключът е власт. Кой има ключа на смъртта и ада? Исус, Откровение 1.18. Нека кажем, Господи Исусе, аз ти благодаря, че ти имаш ключовете на смъртта и на ада. Ти имаш ключът към моето сърце. Ти имаш ключът към моя дом и към моята църква. Ти имаш ключа към града ни и към държавата ни. Каквото отключиш, ще бъде отключено. Каквото заключиш, ще бъде заключено. Моля те, Господи, отключи всяка врата, която дявола е заключил. В името на Исус. Развърши всяко нещо, което дявол е вързал. Всяко вързано тяло да бъде развързано. Всяка вързана душа да бъде развързана. Думът ни да бъде развързан. От всяка сатанинска верига. Сърцето ми да бъде развързано. От всички негативни емоции. Умът ми да бъде развързан. Да служи на Бога. Волята ми да бъде развързана. За да мога да взимам решения. Децата ми да бъдат развързани. Дух, душа и тяло. От всяка верига на врага. Децата ми да бъдат развързани. От неверие. Съпрузите да бъдат развързани. От неверие. Блудство. Прелюбодейство. Пожелание. Да се махнат от домовете ни. Алелуя. Сега взимам този ключ, който Бог ни е дал. Да отключваме и заключваме. И заключваме всяка врата в нашия дом, която е била отворена за Сатана. В името на Исус. Всяка врата, която съм оставил отворен. За Сатана. Чрез грях. Аз се заключвам. В името на Исус. Затварям всяка врата. За да не може да влезне. И си казал. Не давай място на дявола. Не давам място на дявола. В името на Исус. Заключвам вратата. Заключвам вратата на моя дом. Така че никой не чист дух да не може да влезне. И нямаш право моят дом да бъде запечатан с печата на Святия Дух. Моят дом да бъде запечатан с кръвта на Исуса. Моят дом да бъде скрит в името на Исуса. Нека сега също за църквата. Нашата църква. Божията църква. В България. Да бъде скрита. В името на Исус. Запечатана с кръвта на Исуса. И със Святия Дух. Тази църква е Божия. Тя не е на света. Не е на дявола. Само Божия Дух да се движи в нея. Всеки дух, който не е от Бога, заповядваме, напусни църквата. Всеки дух, който не е от Бога, да напусне домовете ни. В името на Господа Исуса Христа, благодарение Божие. Алелуя. Сега обаче Господ ми напомни един пасаж. Второзаконие 28, борба ваши кабалате, ведеме карама. Първият стих, вижте какво казва. Ако слушаш добре гласа на Господа, твоя Бог,
а оригинала казва, ако слушайки слушаш гласа на Господа, Твоя Бог. Нека кажем, Боже, отвори сърцето ми, да слушам Твоя глас. Приложи кръвта на Исус към моите уши, да не слушам гласа на Сатана. Не искам да слушам гласа на Сатана. В името на Исус. Служи страшно ушите ми. Да не слушам гласа на света. Да не слушам гласа на Сатана и на плата. Да слушам само гласа на Святия Дух. Помажи сърцето ми. Да бъде отворено. И чувствително. За да слушам Твоя глас. Да вдигна моята антена. И да включа на станцията на Святия Дух. Да слушам само гласа. На Святия Дух. В името на Исус. Ако слушаш добре гласа на Господа Твоя Бог. И внимаваш да изпълняваш всичките Негови заповеди. Господи, помогни ми. Да внимавам. Да внимавам в Твоето Слово. И в Твоя глас. И да изпълнявам всички Твои заповеди. В името на Исус. Които днес ти заповядам, тогава Господ Твоя Бог ще те въздигне над всичките народи на света. Нека се молим, Боже, въздигни България. Боже, въздигни България. Освободи България. От духа на робство. От това проклятие. На робство. И разрушение. Което е започнал с византийското робство. Турското робство. Комунизма. Молим те, Боже, освободи България. Исус Христос да бъде цар на България. Исус Христос да бъде цар на България. Днес обявяваме в единство, че Исус Христос е цар на България. Исус Христос, цар в църквата, господар на църквата. В името на Исус, нека църквата, България, да бъде въздигната на всичко друго. Нека Исус Христос да бъде издигнат България чрез църквата за слава на Бога. Нека Исус Христос да господарува и царува домовете ни и да бъде издигнат над всичко. Аз обявявам Исус за цар и Господ на моя дом сега в името на Исус и завинаги. Слава да бъдем Господи! На Тебе, Господи! Всички тия благословения ще дойдат на Тебе и ще почиват на Тебе, ако слушаш гласа на Господа Твоя Бог. Така че в името на Исус Божие, Ти си обещал благословения. Моля те, благослови ме. Благослови думът ми. Благослови църквата. Моля те в името на Исус. Благослови ни, Господи. Заради кръвта на Исус. Заради дървения кръст. Отмахни проклятията. И да дойдат благословения. Господи, наистина да ни благословиш. Действителни благословения. Господи, много време сме говорили. Искаме реалност. Искаме реалност от небето. Искаме небесна същественост.
в живота ни. Искаме небесна реалност в живота ни. Нека Твоето царство да слезне в живота ни. Нека Твоята воля да дойде в живота ни. Наистина ни благослови. Разшири пределите ни. Разшири границите ни. Разшири лимитите ни. Всичко, което дяволът е сложил да ни ограничава, да бъде разрушено в името на Исус. Всяка бариера в живота ни от Сатана, всяка бариера в църквата, всяка бариера в домовете, която Сатана е сложил, ние обявяваме за разрушена в името на Исус. Разшири пределите ни. Разшири лимитите ни. Разшири територията ни. Разшири територията на църквата в България. О Боже! Разшири територията на църквата в България. Наистина ни благослови. Разшири пределите ни. Избави ни от зло. Ръката ти да бъде върху нас. Господи, без Твоята ръка, никъде не отиваме. Аз те моля още сега, Твоята ръка да дойде върху мен и върху моя дом. Още сега, Твоята власт, Твоята сила, Твоя дух да слезде върху нас, върху домовете ни, върху църквите, върху градовете ни. Твоята ръка да бъде върху нас. Постоянно. Твоята ръка да бъде върху нас. Постоянно. В името на Исуса Христа. Добре дошъл, Святи Дух. Избави ни от всяко зло. Дали знаете, Яир означава скърбен. Избави ни от всяко зло. Избави ни от всяка скръб. Можем да се молим като Яир. Нека кажем, Боже, освободи сърцето ми от скръб. Така. Освободи думът ми, Господи. От скръб. Така. В името на Исус. Освободи думът ми от всяко зло. Ново ми дойде, Господи. Освободи думът ми от скръб. Тъга и зло в името на Исус. Всяко зло нещо в думът ми да знае, че не е добре дошло. Аз не те искам. Аз не искам зло. Искам само моя Господ. Моя Господ е добър Господ. Бог го помаза със Святия Дух и със сила да обикаля. Обикаляй сред нас. Върши благодеяния. Изцелявай всички. Погледявани от дявола. Господи, бъди с нас. Господи, бъди с нас. Господи, помогни ни да бъдем с Тебе. Ето, помогни ми, Боже, да бъда с Тебе. И ти с мене. Господи, помогни ми да се приближавам при Тебе. И ти да се приближаваш при мен. Моля те, Господи, научи ме на пътя, по който да се приближавам към Тебе. Откри ми пътя, как да се приближавам всеки ден. Все по-близо до Тебе и ти все по-близо до мене. Да пребъдвам в Тебе и ти да пребъдваш в мене. През всичките дни на живота ми. Научи ме как да пребъдваме в Словото и Словото да пребъдва в мен. Научи ме как да израствам духовно, как да израствам в сила, как да израствам в вяра и любов. Помогни ми, Святи Божие. О, Святи Дух, ти си моя помощник. Аз те признавам. Ти си моят параклитус. Помагай ми в моите немощи. Нека сега да се говорим така. Помагай ми в моите немощи.
Помагай ми в моите нужди, Святи Духе. Помагай ми. Учи ме, Святи Душе. Учи ме на Твоето Слово. Учи ме на Твоята воля. Помагай ми. Води ме. Изобличавай ме. Поправяй ме. В името на Исус. Ти си добре дошъл. Аз искам общение да имам с Тебе. Всяко нещо, което е между нас и което ни пречи, моля Те да го премахнеш. Искам да имам връзка и контакт с Тебе. Ти си изпратен от Отца. Ти си изпратен чрез Сина. И аз се нуждая от Тебе в моя дом. Нека ходя с Теб, общувам с Теб и действам чрез Тебе. В името на Исуса Христа. Отдавам слава на Господа Исуса Христа. Алелуя. Благодаря Ти, Боже. Нека да отидем сега. Да отидем сега на Йоан 14 глава. Алелуя. Йоан 14 глава. Има друг вид молитва. Аз ви казах за наобщение с Бога, но тя е трудна за постигане сред хора. Защото тя е по-интимна молитва. Там споделяш повече вътрешни неща. И тук сега имаме корпоративна обща молитва и е по-бойна така. Но трябва различни видове молитви могат да се правят. Йоан 14, 12 стих, вижте какво казва. Истина, истина ви казвам. Амин, амин ви казвам. Който вярва в мене, до делата, които аз върша, и аз ще ги върша, и той ще ги върши, и по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца. Значи, нека сега да се молим на Бога. Господи, дай ни този тип вяра. Да изпълним Твое обещание. В името на Исус да вършим Твоите дела. Помогни ми да върша Твоите дела. Да имам Твоя характер. Нека Христос да се изобрази в мен. Нека Христос да се изобразява чрез мен. И нека Христос да действа чрез мен. В Твое име да върша Твоите дела. Твоите дела, не по-малки. Помогни ми, Господи. Ти си обещал. Но дай ми тази вяра. Да върша Твоите дела. Благодаря Ти, Боже. И тук казвай, каквото и да поискате в Мое име, ще го сторя, за да се прослави Отец в Сина. Така че в името на Исус, Боже, ние искаме да прославим името Ти. Искаме да прославим Твоето име. Помогни ми да живея живот, който прославя святото Ти име. Не да съм за срам, а да съм за Божия слава. Използвай ме, за да се прослави Твоето име, Господи. Използвай ме да се прослави Твоето име, Господи. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, халелуя. Благодаря Ти. Аз не знам как се движи времето. Казвайте ми какво има среща. Без 5. Колко трябва да свършим с това? Ай, 15 имаме време. Нека да отидем на Псалм 1, приятели. Аз нямам време да го проповядвам. Блажен оня човек, който не ходи по съвета на нечестивите. В пътя на грешните не стои, в събранието на пресмивателите не седи. Нека от тук да започнем. Блажен значи благословен, значи помазан. Искаме помазание, искаме благословение. Ето го как е. Боже, кажи Боже, аз се отричам от всеки нечестив съвет. И от общуване с нечестиви хора. Господи, лоши другари, покваряват добрите нрави. Помогни ми да се отделя от всеки лош другар. Сега ми идва на ум в момента, някой има явно такъв проблем. Общуваш с хора, които пият. Връзката се... Има ли такова нещо? Връзката? Или си? Слава на Бога, дигнират се, кажи слава на Бога. Значи, по съвета на нечестивите, така,
Господи, освободи ме от съвета на нечестивите. Освободи ме от компанията на нечестивите. Нека връзки с нечестиви хора да бъдат разкъсани в името на Исуса. Амин. Слава на Бога. Пътя на грешните не стои, Господи. Помогни ми да изляза от пътя на грешните и да ходя в пътя на праведните. Раздели ме с грешните, събери ме с праведните. Раздели ме с грешните, събери ме с праведните. От името на Исуса. Амин. Ето това е събрание на праведност. Слава на Бога. Господи, освободи ме от събранието на присмивателите. Присмивателите са горделивите. От събранието на горделивите, от събранието на критикарите, освободи ме, Господи. Искам да бъда събранието на смирените и събранието на вярващите. Така че всяка връзка в живота ми и в семейството ми, която не е от Бога, нека да се разруши. Изгради Боже божествени връзки в моя дом. Нека се помолим и за децата, там е много критично. Боже, предварително се молим. Избави децата ни и опази децата ни от съвета на нечестивите. Всеки нечестив съвет в интернет. Ние го смъмреме. Всеки нечестив контакт. Чрез Фейсбук или други такива, нека бъде разрушено в името на Исус. Всяко грешно общение да бъде разрушено в името на Исус. Всяко общение с неправилни хора да бъде разрушено в името на Исус. Ние се молим. Господи, пращай праведни, благочестиви, смирени, вярващи хора в живота на децата ни в името на Исуса. Халелуя! Ние искаме благочестиви семейства, вярващи семейства, благословени семейства в името на Исуса Христа. Боже, дай ни това благословение. Дай ни това помазание. Никой да не изсмуква помазанието. Никой да не ограби благословенията на нашите домове. И това, което се молим за домовете, ние се молим и за църквата. Проби в църквата. Църквата праведност. Вяра. Любов. Единство. Алелуя. Отдаваме ти слава и хвала. Благодарим ти, Господи. Блажен е човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешите стои, в събранието на присмивателите не седи. Присмивателите, пак казвам, са горделивите. Който се присмива е горд. Бог се противи на присмивателите, на горделивите. Дава благодат на смирените. Алилуя. Втори стих. Но се наслаждава. В закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ето това е ключа, виждате ли? Господ казва, отричаме едното, утвърждаваме другото. Лоши другари покваряват добрите нрави. Нека да кажем, лоши другари покваряват добрите нрави. В името на Исус, помогни ми, Боже, да взема решение, да се разгранича от всички лоши другари. Господи, помогни ми, за да не ми ограбят благословенията и да не ми ограбят помазанието. Да се разгранича от всеки лош другар. Искам само добри другари. Пратени от Бога, в името на Исуса, да бъда светлина, както ти си светлина. Ако ходим светлината,
Както Бог е в светлината. Имаме общение един с друг. Искаме общението на Святия Дух. Общението на Святия Дух. Искаме общението на Божието Слово. И общението на Святия Дух. В нашите домове, в нашите църкви и в нашия живот. В името на Исус. Боже, помогни ми. Да се наслаждавам в закона на вярата, закона на свободата, закона, съвършения закон на свободата, закона на животворящия дух. Помогни ми, научи ме да се наслаждавам в Твоето скъпоценно Слово. И в Твоето Слово да се получавам денем и нощем. Не да се получавам от лоши другари. Не да се получавам от телевизора. А да се получавам от Божието Слово. Божието Слово е Божие. Божието Слово е свято и чисто. Божието Слово носи вяра. Божието Слово носи благословение. Благодаря ти за Твоето Слово. Помогни ми, Боже. Очите ми да са насочени към Твоето Слово. Сърцето ми да е в Словото. И Словото да е в сърцето ми. И нека Божието Слово да бъде моя наслада. И да бъде мое поучение. Ще бъде като дърво посадено при потоци води. Господи, благодаря ти за това обещание. Аз искам да изпълня условията и да бъда като дърво, насадено при потоци води, което дава плода си на времето си. Изобилен плод. Изобилен плод. Така се прославяш, Боже. Като принасям изобилен плод. Искам да те прославя. Като принасям изобилен плод. В името на Исус. Да давам плода си на времето си. Не да абортирам. В името на Исус всеки дух на аборт да се отмахне. Физическия аборт, духовен аборт. Ние смъгнеме в името на Исус. Някои хора имат духовен аборт. Абортират нещата преди да са станали. Стигаш до някъде, тъкмо да стане и аборт се получава. В името на Исус всеки дух на аборт, нека да го смъгнем. Духовен аборт, физически аборт, ние го отхвърляме. Това е смърт и разрушение. Ние го отхвърляме и заповядаме се махне. Ние искаме живот. Нашия Господ е изобилен живот. Нашия Господ е вечен живот. Нашия Господ е възкресение. Той дава живот в нашата отрова. Служи ръка на отровата си и кажи живот в името на Исус. Живот чрез духа на Бога. Господи, благодаря ти за избора на живота, който си положил в отровата ми. Ти си обещал от отровата ми да потекат реки от жива вода. И в името на Исус всеки извор, който е запушен, аз заповядам да се отпуши и да се отприщи в името на Исус. Всеки кладенец, който враговете са запушили, в името на Исус да бъде отпушен. Враговете запушват кладенците, но ние ги отпушваме в името на Исуса Христа. Всеки кладенец на живот в моята отрова. Реките от жива вода да потекат. Не една река, много реки. В името на Исус всичките реки да текат. Живот, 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 живот и възкресение. Всяко нещо, което Сатана е убил в живота ми, изговаряме възкресение в името на Исус. Възкресяване на взаимоотношения. Възкресяване на семейства. Възкресяване на помазанието. Възкресяване на силата. Възкресяване на вярата. Възкресяване на надеждата. Възкресяване на любовта. Възкресяване на единството в семействата в името на Исус. Господи, възкреси и църквите. Дух на възкресение, живот и възкресение в църквата в името на Исус. Да възкръсна. А сега Бог ми напомня нещо. Всеки един вярващ, който е отпаднал от 91-а година на само вярата. Всеки един, който е отпаднал от вярата, нека да изговориме
възкресение и живот. Има хиляди хора, които са обърнали през това време към Господа и в момента са в света. Нека да ги призовеме в името на Исуса Божия. Тези, които дявола ги ограби от вярата, Господи, изпрати дух на вяра. Всяко неверие и огорчение и лъжи да се махнат от тях. Ние говориме. Стани ти, който спиш, възкреси от мъртвите, ще да осияе Христос в името на Исус. Възкресяване на мъртви, възкресяване на мъртви, възкресяване на мъртви, възкресяване на мъртви в нашето име на Исуса Христа. Алелуя! Благодарим ти, Господи! Да даваме плода на времето си, чието лист не повяхва, листът е образ на здравето. Обещание има. Ако се отделим от злото, ако настояваме на доброто и на словото, благословение, благодат, помазание и изцеление. Търсете царството и всичко ще се прибави, така че Господи, аз те моля за мен и за думът ми, листът ни да не повяхва. Листът ни да не повяхва. Помогни ни да бъдем посадени при живите потоци. Живи потоци, нали знаете? Много неща. Значи да бъдем посадени къде? При живите потоци. Нека кажем живите потоци и живите реки. В името на Исус искам реката на живота. Искам реката на живота да тече през моята утроба. Боже, реката на живота да тече през моята утроба, през нашата утроба, в името на Исус, листа ни да не повяхва. Изцеление и здраве в дома. Молим се за изцеление и здраве в дома, чрез живите води. Всичко, що е болно, да оздравее. Всичко, що е мъртво, да възкръсне. В Божието име на Исуса Христа, ние ти отдаваме слава и хвала. Благодарим ти, Господи. Алелуя. И тук вече ще, може би ще завършим с Псалм 91. Псалм 91, стих 1, който живее от покрива на Всевишния. Боже, помогни ми да живея. Помогни ми да живея в Твоето присъствие, под Твоето покривало. Искам Ти да бъдеш моето покривало. Покри ме с облака. Покри ме с огъня. Покри дома ми с облака. Покри дома ми с огъня. Покри църквата с облака. Покри църквата с огъня. Искам да бъдем покрити от Тебе, Всевишни. Елион. Всевишния Бог. Покри ни, Господи. Нека да живеем в скришното ти място. Да се молим в скришната стаичка. Да живеем в скришното ти място на високо. На високо. Да се издигаме на високо. Като орли. Да се издигаме на високо в Твоето присъствие. Научи ни на пътя. Научи ни да летим като орлите. Научи ни да се издигаме като орлите в молитвата, Господи. В хвалението. Да влизаме в Твоето присъствие и да останем в Твоето присъствие. Да препъдвам в Твоето присъствие и да препъдвам в Твоето Слово. Който живее под покрива на Всевишния, Той, който значи всеки, който значи всеки, нека кажем аз. Аз искам да живея в Твоето присъствие. За да препъдвам под сянката на Всемогъщия, на Шадай. Да препъдвам под сянката. Да препъдвам под защитата. Боже, аз и моя дом. Аз и моята църква. Да препъдваме
под защитата на Всемогъщия. Щита на Всемогъщия. Моля те, Боже, за Твоята сянка. Моля те, Боже, за Твоята защита. Сега те молим. Огнена ограда около нас. Около домовете. Около църквите. Огнени коне и колесници. Както бяха около Илия. Елисей. Молим те, Боже, ако ти можеш за Елисей да изпратиш огнени коне и колесници от закона, ти можеш днес да изпратиш огнени коне и колесници за нас под благодата. В името на Исус, огнена ограда около нас. В името на Исус, ограда от кръвта на Исуса около нас. Защита, свръхестествена, от всяка клопка, всяка примка, всяка яма, всяка стратегия, всяка тактика, всеки замисъл, всеки кроеж, всички скроени оръжия, всички дела на дявола, всичко това да бъде разрушено в името на Исуса Христа. Да дойде царството на Бога. Да бъде волята на Бога. Както на небето, така и в сърцето ми. Както на небето, така и в дома ми. Както на небето, така и в църквите ни. Както на небето, така и в градовете ни. В името на Исус, Господи, изпрати Твоите ангели в нашите градове да воюват. Ти имаш много ангели, воинстващи ангели, освобождаващи ангели, изцеляващи ангели, спасяващи ангели, слугуващи ангели, ангели, които носят откровение. Изпращай ангелските си легиони, Господи! Изпращай ангелските си легиони, Господи! Изпращай Словото си! Изпращай пророческо Слово! Изпращай Слово като чук! Изпращай Слово като огън! Изпращай Словото да разбива скали и канари! Изпращай Словото си да отмества планини! Изпращай Словото си и огъня си да разтопява планините на нечестие! Изпращай свобода! Да бъде свобода! И стана свобода! Да бъде светлина! И стана светлина! Да бъде мир! И стана мир! Да бъде победа! И стана победа! В лошото име на Исус! Ние обявяваме победа! Ние обявяваме победа за царството! Аз и моя дом сме за Божието царство. Аз и моя дом няма да работим против Божието царство. Аз и моя дом няма да говорим срещу братя. Аз и моя дом няма да говорим срещу църкви. Аз и моя дом няма да говорим срещу пастири. Аз и моя дом няма да се противопоставя на духа на Бога. Аз и моя дом няма да се противопоставяме на Божието Слово. Аз и моя дом ще служим на Господа през всичките дни на живота си в името на Исус и за слава на Бога Отца. Нека пляскаме на Господа. Алелуя! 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 Увереността, която имаме спрямо Него, това, че ако искаме нещо по Неговата воля, Той ни слуша. И всъщност и още един стих, който казва: възложи на Господа това, което ти възложи, Хъй ще подпре. И това е същия принцип. И аз си размишлявам върху това, че много пъти, когато сме се молили, ние се молим това, което ние мислим. Дали започваме: Боже, слагам това пред Теб, слагам това пред Теб. И ние се молим. Обаче, всъщност Той казва, че увереността, която имаме спрямо Него, е в това, че Той ни слуша, когато ние се молим по Неговата воля. А Неговата воля е записана в Неговото Слово. И всъщност
Получава се така на практика, че когато се научим да изграждаме молитвата си върху това, което Господ също ни е заповядал. Ето всички тия неща, върху които се молихме сега, това са неща, които Той ни казва. Това, което трябва да правим. Да не седим в събранието на, присмивателите, да не ходим по пътя на нечестивите. Нали, просто това са заповеди. И сега, това Той ни го възлага на нас. Библията казва, ако ти го възложиш на Господа, Той ще подправи. И на базата на това нещо ние затова така се молим по този начин. Нали. Сега, аз знам, че когато утре слезем надолу, вече няма да има кой да стои до теб и да ти вика, така са боли, така са боли, така направи, нали, повтаряй. Няма. И хоп, и пак се повтаря то русло. Аз си мислих от това нещо, че по нещо сме хора. Т.е. това Господ вика, че сме люди, които беше на реката му и овци на пагвището. Нали, че имаме нужда наистина да ни води. Но ето защо имаме и Святия Дух. Нали, Святия Дух, Той за това ще ви води. Казвам, вие не знаете да се молите както трябва. Той ще ви помага, Святия Дух, това ще не. И как ще ни помага Святия Дух? Ще ни напомни всичко, което Исус е казал и ще ни го разясни. И всъщност аз го слушам внимателно, пастор, защото знаете ли, преди известно време слушах един Божий човек. Той проповядваше на друга тема, обаче той каза нещо интересно. Намеси молитвата. И той каза, за да се молиш, казва, ти трябва да планираш молитва от предишния ден. И това ми направи много си. И вика, трябва цял ден да мислиш за това, което се молиш на другия ден. И аз в един момент се замислих върху това нещо. Да планираме нашите молитви. А по принцип ние не планираме молитви. Да, аз виждам, че той си има план. А ние по принцип не планираме молитви. Направо трябва да почваме. Господи, в името Исус, това да бъде, това да бъде, трето да бъде, пето да бъде. Молим се и после викаме, помолете ми в молитва, защото нямам благодат. Просто нещо, то мръсен дявол, нали, много ме атакува. Обаче всъщност дявола наистина атакува, но той атакува там, където има възможност да атакува. Там, където го няма Бог, където го няма Божието присъствие. Той затова така атакува. Обаче, ако ние ходим по плана на Господа, ще бъдем много по-благословени. И това исках да споделя с вас, нали? Просто като окружавам, защото слизаме примерно утре, продължаваме си и много лесно ние се връщаме в старото. Много лесно. Защото вижте какво нещо е атмосферата. Влизаш ли на атмосфера, тя почва да ти влияе. Тия край тебе правят същото, дори опити са повлича. Като се върнем в нашите църкви, айде, пак тръгваме по старото. Айде, пак почваме и да ревем. Молете се, брат, изтриваме такава нужда, такава нужда. И ние го нареждаме Бога, кълнем хората и така. Кълнем, защото да ви гледаме. Просто аз ви казвам една жена преди известно време, кълнеше яко, вика, аз ви казвам, ето Давид кълне, ние кълне, но всъщност Стария Завет. Разбираме, че противниците, които бяха хора в новия са демони, нали? И ние го слушаме постоянно това нещо, така че битката ни не е срещу против. И това е. Просто нищо ново, но просто го споделих с вас това нещо, защото така или иначе, ако ние не излезем от тия коловози, в които сме били до сега, няма да имаме различни резултати. То не може постоянно да правиш едно и също и да се надяваш, че ще се случи нещо друго. Като огорчението. Пиеш отрова и се надяваш другия умре. Обаче той няма да умреш, умреш, защото ти пиеш отрова. И така.